Въведение в тяхната картина. Радиопиеса от Маргарит Минков. Течение ли стана? Какво да стане? Течение. Защо да стане течение? От вятър. Някъде е отворено. Никъде не е отворено. От някъде духа. Духа? Не усещаш ли? Не. Тогава по каква причина всички чаши и бутилки ще изпопадат от масата? Аз улових няколко чаши и една бутилка подпрях с крак. Искам да кажа, че няма проблеми, всичко наред. По този повод ще си отворя една бира. Аз можех да ловя и вазата, ама реакциите са ми притъпени. Имам усещането, че прекаляваш с алкохола. Затваря си устата. Не забелязвайте, тя обича да се изказва символично. Тя нищо не разбира. Тя не е страдала като нас. Страдала ли си като нас? Не е страдала. А ние тримата сме страдали. И преди, и сега, и за бъдеще. Ние тримата. Ей, все едно. Престани да барабани с пръсти по масата. Изнервен съм. Пиян. Затваря си устата. Кой ти каза? Аз ти казвам. Стига. Да не си омръзвам. Но нека си омръзнем. Аз нямам нищо против. Ние отдавна сме си омръзнали. Имаш предвид? Нас? Никога не съм допускал, че... Никога. Ти наистина си тапак. Затваряй си устата и престани с твоята инфантилна символика. Джована, ти имаш сериозни проблеми. А може би ти нямаш. Аз имам, но ти имаш сериозни проблеми. А може би твоите не са сериозни. Моите са сериозни, но твоите са сериозни. Подай ми една бира. Струва ми се, че не си наясно за какво става дума. Наясно съм. Не си. Тя е права. Щом ти го казваш? Трябва да те вкарам в течение, както стана преди малко. Какво е станало? Течение. Защо да е станало течение? Да предположим, защото някъде е отворено. В тази къща никъде не е отворена. А от някъде е духа. Духа ли? Не усещаш ли? Наистина ли не усещаш? Абсолютно не усещам. Тогава по каква причина всички чаши и бутилки ще изпопадат от масата? Аз улових няколко чаши и една бутилка подпрях с крак. Искам да кажа, че няма проблеми, всичко е наред. По този повод ще си отворя една пира. Аз можех да уловя и вазата, ама реакциите са ми притъпени. Не говорите ли вече веднъж за това? Какво искаш от мене, нещастнице? Какво ме турмозиш? Престани да викаш, Педро. Загубвам чувство за ориентация, когато викаш. Някой ден ще ти кажа какво искам. А какво трябва да се ориентираш? О, как ме стресна. Искам да знам на кого мога да разчитам. Нямам намерение да те стряскам. Напоследък не рисуваш, затова си нервен. А, имаш предвид, че не можеш да разчиташ на мен. Но все пак аз продавам по някоя картина. Ти се държа безобразно. И си доволен, така ли? Я кажете всички, да съм се държала безобразно? Правя това, което се търси. Държах ли се безобразно? Отвратително, ужасяващо, глупаво държане. Мълчах през цялото време. Потресен съм. Дайте ми една бира и не искам повече да разговарям с никого. Ти мълчеше и излъчваше презрение. Какво излезе? Аз поканих тези хора на гости, а ти ги изгони. Отидоха си като насрани. Сигурно проклинат мига, в който са влезли в тази къща. Изобщо не си мисля, че са толкова чувствителни. Това са едни тъпи провинциални фуклювци, натъпкани с милиони, кой знае по какъв начин, и с два пъти повече комплекси. Човекът се канеше да ми предложи бизнес. А, и за какъв дявол си му притрябвал ти, художника? Заради твоето пренебрежение той дори не посмя да отвори дума по темата. От такава глупост на човек му идва да се самоубие. Ти това на мен ли? Кой говори на тебе? Защо не гледаш като го казваш? Случайно те гледам. Имах предвид нея. Как имаш предвид нея, когато през целия разговор става дума за мен? Откъде на къде? Бе, тебе нямаше ли те досега, глупако? Нали от 10 минути коментираме, че аз поканих това семейство бизнесмени и милионери, които имаха намерение да ме ангажират, да ми дадат възможност да си изкарвам хляба. Обаче Джована се държа идиотски, като че тя е милионерката, а не те. И направо ги прогони, сякаш те искат нещо от нея, а не тя. И аз сега какво? Отново трябва да ти преразказвам всичко, така ли? А защо не взема да се отвори една бира и да вървите всичките на майната си? Търсиш приятелството им, защото си правиш илюзията, че те имат някакъв интерес от тебе.
А те не могат да те гледат. Мразят те. Понеже 50 години са ги възпитавали да те мразят. Всичко това е истина. Гадна, потискаща истина, Боже. Педро, не подсмърчай, защото в такива моменти мислиш да те убия. Млъкни. Веднъж завинаги си затвори устата. Не съм виновен, че съм чувствителен. Не мога като теб да бъда безучастен, защото става дума за съдбата ни. За общата съдба на интелигенцията, на националната българска интелигенция. Разбираш ли, краво приватизирана? Погледни историята ни. За кого се мъчихме? За кого се трудихме през всичките тези стотици години? За кого създавахме славянската азбука? За кого рисувахме Боянската църква? За това семейство колбасари ли? Те са колбасари, нали? Притежават магазин за хранителни стоки. Значи колбасари. Магазин за хранителни стоки. Който няма начин да няма колбаси. Възможно е да има и някой щан. Може да е един, но е с колбаси. Какво общо имат проклетите колбаси? Какво искаш да ми докажеш с тях? Не доказвам нищо, което е доказателство само по себе си. Той иска да каже, че преди ни притискаха до стената с идеология, а сега с пари. Вече се отпечатахме на стените, заприличахме на тапети. Еми аз нямам нужда от преводач. Казвам го, в твоя защита, глупако, и когато те защитавам ли те дразня? При всички случаи ме дразниш. Ще се отворя една бира. Ужасно се притесних. Онези поне бяха сноби. Откриваха изложби, правеха се пред света, че разбират и даваха пари. А тези кога ще станат сноби? След колко поколения? И аз мисля като теб. Всъщност, ние нямаме спор. Разминаваме се само при въпроса какво правим нататък. Колективно самоубийство или да си оставим да ни носи течението? Няма течение по дяволите. Тази къща е затворена от всякъде. Не е ли очевидно, че бутилките и чашите изпопадаха? Не е ли очевидно, че ходим по стъкла? Ето стъкла, които скърцат. Аз хванах няколко чаши и една бутилка, таковах с крак. Аз и вазата, обаче рефлексите ми след толкова бира. В момента, в който те се отидоха през стаята ми на ураган. Без да взимам страна, искам да ти кажа, Джована, че дори картината на стената се разклати. Дори си помислих, че става земетресение. И тази картина, господи! Как могат да подаряват на художник такава картина? Понеже идват за първи път, не виждам нищо обидно за нас. Зелена полянка, обсипана с цветя. А в средата овчар, който надува кавала си. Наоколо пасат три кротки овчици. По небето се носят облачета, а зад един храст дебне вълкът. А овчарското куче дреме и не подозира, че вълкът ще грабне овцата. Искам да я махнеш. Ще я махна. Веднага. Такова нещо да виси на нашата стена е позор. Не бъди толкова горда с нашата стена. Нашата стена не е великата китайска стена. Може да не е, но е нашата стена. Защо плачеш, Еми? Не плача. Разсъждавам. Как така? Винаги, когато разсъждавам, сълзите ми някакъв дефект. Сигурно откачам. Може и да се побърквам. Обаче, този вълк от картината, той по дяволите беше зад храста, а сега наднича зад дървото. Той нали беше зад храста? Винаги е бил зад дървото. Кълна се, че беше зад храста. Казах ти да махнеш тази картина. Какво си се захванала за нея? На това място стоеше сабета на прадядо ми. Стоеше. Знаеш кой е бил прадядо ми? Да оставим митологията. Това някога за тебе имаше значение. И все още има. Няма. Има. Наред с другите немаловажни неща. А, наред с други. Наистина, къде изчезна тази сабя? Той я продаде. Как така той я продаде? Нали заедно го решихме? Заедно. Заедно. Тогава? Но все пак, ти я свали от стената, ти я отнесе. А какво значение има, кой технически го е извършил? Нали го решихме двамата? Аз нямах сили, а ти имаше. На това вече ми е любопитно какво ще кажете. Това вече си го бива, нали? Вълкът отново е зад храста. А къде по дяволите трябва да бъде? Беше зад дървото. А вие твърдяхте, че винаги е бил зад дървото. Ама сега излиза, че не е така, защото той е зад храста. Значи просто се е преместил. Как просто? Може да му е писнало да наднича и зад дървото. Да му е писнало? Ей така, както си е нарисуван. Значи писа му и изведнъж ту-ту-ту там. И това е естествено, така ли? На тебе никога ли не ти е писвало? Никога ли не ти се е искало да се преместиш? Много пъти.
Но аз не съм нарисуван. И като не си нарисуван, правило ли си го? Кое? Да се преместиш от тук там. Изобщо, просто да се местиш. Да. Без да има нужда. Без да има. Ей, тъй за кеф. За кеф. Не. Никога не съм правил нещо ей така. Никога. И каква е ползата, че не си нарисуван? В какво ти е предимството пред този вълк от картината? Ти не си коректна. Аз не разсъждавам за моето предимство. Въобще не отварям дума за него. Да съм споменала предимство? Да сте чули нещо от мене за предимство? Аз регистрирах само факта, че в тази картина стават неестествени неща, по дяволите. Не може една рисунка да се разхожда и да обикаля рамката, както и хрумне. Ами не може! И държа на това и го намирам за неестествено. Но ако вие смятате, че е естествено, тогава не ми остава нищо друго, освен да разперя ръце в недоумение, да си отворя една бира и вървете на майната си и изобщо не ми пука за вас. Ти искаш да ни доизнервиш, да ни досъсипеш. Аз разбирам какво искаш ти. Сякаш, че е много важно, че нещо мърда в една скапана картина, която не заслужава да я погледнеш. Една гнусна картина, която трябваше отдавна да бъде махната, но тя не се маха и това е. И никога няма да се махне. Ние ще се махнем, но тя ще си остане. Махни я да я взема дяволите, защо не я махнеш? Аз ли? А защо не ти? А защо аз? А кой аз ли? А кой друг? Няма ли никой друг? Мене ли подразбираш, като казваш друг? А защо не теб? А защо пък мене? А кога да подразбирам? А защо не подразбираш себе си? Ама не е ли глупаво да подразбирам себе си, когато говоря за друг? А умно ли е непрекъснато да се изключваш? Смееш ли да кажеш, че не съм включен в стотици неща? А кое е онова, в което си включен истински? Не се ли вижда с просто око? Можеш ли да го назовеш? С думи ли? А как иначе? Ако не намеря подходящите думи? Що не опиташ? Струва ли си риска? Има ли риск? Сигурна ли си, че ще ме разбереш правилно? Наясно ли си какво искаш да ми кажеш? Наясно ли си какво искаш да чуеш? Мислиш, че не съм готова. А готова ли си? А ти? Значи тази картина ще си виси, така ли? За картината ли говориш? А за какво друго? Това ли било? Веднага ще я махна. Не пипай! Кучето пикае! Представяш ли си, докато си пикаеш, някой юнак да те обърне надолу с главата? В крайна сметка ще кажете ли какво искате, да махна картината или да изпадна в истерия? Да я махнеш! Не може да я махне, докато кучето пикае! То не пикае. То просто кличи. Аз ли не мога да различа кога едно куче пикае и кога не? Разбира се, че не можеш. Ти никога нищо не си различавал. Не изпи ли веднъж моя лъкочистител? Не съм го изпил, а щях да го изпия. Това нищо не променя. Съжаляваш ли, че го разпознах на време? По принцип, никога за нищо не съжалявам. И когато ти казаха, че не можеш да забременееш, и тогава ли не изпита съжаление? Ето сега вече ще те убия. Сега вече е свършено с тебе. Това е твоя край. Не приближавай. Не приближавай. Впрочем, ай, приближи. Приближи се. Още малко, така. Хубаво е, че си толкова близо. Така рядко ни се случва да сме близо. Май от миналата година не сме били толкова близо, на толкова близко разстояние. Ти тогава искаше да ме убиеш, но не помня по какъв повод. Аха, май, че нещо беше свързано с тока. Да, да, бяха ни спрели тока. Не го бяхме плащали, точно така. Ти каза нещо, и аз казах нещо, и ти тръгна по този начин. И беше интересно как се приближаваше в тъмното. Силуетът ти някакъв особен, ефирен, красив, въобще не отговаряше на мотивите. Помисли си, господи, та този силует въобще не отговаря на това, което тя иска да... Тя иска. После лицето ти сплува от мрака и то също нямаше нищо общо с мотивите. И чертите ти, и очите ти. Стана ми смешно, че ги различавам. И тогава, когато беше съвсем близо, тогава, какво стана тогава, не помня, не помня какво стана по-нататък. Пуснаха ли тока? Не помня. Майче пиех бира.
Не, по това време не обичах бира. Тока, разбира се, не пуснах. И какво от това? И първообитните са нямали ток. Тук, на миглата, имаш някаква прашинка. Да я махна ли? Ела. Ела за този параван. Не знае. Вероятно си припомнят. Припомнят си? Какво? Онази случка, в която им изгаснал ток. И какво е станало после? Мислиш ли, че е редно? Може ли да има редно или нередно припомнене? Искам да кажа, това е моя параван. Ако изведнъж поискам да се преоблека. Можеш веднага да го направиш. Трябва да отида зад него. Ти си зад него. Аз съм отпред. Понеже те са оттатък, ти се явяваш зад него. Как така? Кой е пред паравана? Не съм и аз. Спрямо тях къде се намираш ти? Зад параван. Изобщо не ме интересува къде се намирам спрямо тях. Спрямо себе си искам да знам къде се намирам. А спрямо себе си, аз съм отпред и не мога да се преоблека. Искаш непременно в тази минута да се преоблечеш, така ли? Няма значение дали искам. Важното е дали мога. По дяволите имаме още една стая. Знаеш, че не влизам там. Тя гледа към улицата. А улицата е лоша картина. Все някога трябва да влезем. Не можем да се блъскаме цял живот само в това ателие. Е, има нещо нахално, нещо отвратително в това, че те зад паравана какво каза, че правят? Припомнят си. Всичко вече е само припомняне. Разбираш ли? Течението. Той е преобърнал всичко. Отмъкнало го е на някъде, отнесло го е. И сега само по спомени. Мислим си, че живеем, а всъщност се опитваме да си припомним. И се мотаем, и обикаляме, и се въртим около същественото, и се надяваме да ни просветне, да разберем, да ловим, да опознаем. А течението отнася, отнася, отнася. И нищо чудно да ни е отнесло отдавна. Може би отдавна не сме там, където трябва да бъдем. Може би отдавна сме другаде. Няма никакво течение. Страх те е да го усетиш. Това е най-плътно затворената къща на света. И ако ти минава през ум, трябва да ти кажа, че и камината е зазидана. Чувствам се оплетена, като в паяжина. Усещам се пресъхнала от злоба и чакам. Скърцам с зъби и чакам. А какво чакам? Душите ни се разлетяват и няма да имаме право да поискаме от Създателя да ги оформи отново. Няма да имаме право, разбираш ли? Тези зад паравана просто трябва да ги изхвърля. Наистина, какво става с тази проклета картина? Имаше три овце, нали? А сега има само една. Вълкът си дебне, кучето спи. Къде са другите две овце? Що за картина ни подариха тези хора? Какво търсиш? Тук някъде имах една китайска четка. За какво ти е? Ще ги нарисувам. Така както са зад паравана. Те оскверняват. Те са осквернители и заслужават да бъдат нарисувани. Така им се пада. И какво ще постигнеш? Ще си отмъстя. Аз също имам право да си отмъстя, нали? А имам и начин. Не съм толкова безпомощна. Само ще ги увековечиш за вечни времена. Кой ти е казал, че ще има вечни времена? Ако смяташ, че е редно да се отмъщаваме, като се рисуваме един друг, естествено, че няма да има. На кого се обаждаш? На полицията. Защо винаги, когато аз се хвана за четката, ти се обаждаш на полицията? Искам да чуя гостите ни, които ти изгони. Искам да разбера, има ли се представа каква картина ни подаряват. Говедо, тъпак, некадърник. Какво има? Бръкна ли в окото идиота му с идиот? Казах ти да не си въртиш глава. Нещастник. И изрично те предупредих. Ти си едно изрично, необичайно, извънредно лайно. Помолих ли да не си върти главата? Ето, едва виждам. Сякаш гледам през мъгла. Този подлец му ослепи.
Ти отдавна си намислил да ме убиеш. Господи, и какво ще спечеля, ако го направя? По-богат ли ще стана? По-свободен ли? Махай се, не искам да те гледам. Макар, че аз и така не те виждам. Дайте ми една бира. Повече никога няма да си припомням. За нищо на света. Край! Този свят не заслужава да си припомняш нищо. Той е пълен с некадърници, които една прашинка не могат да извадят от окото ти, без да те ослепят. Какво ядеш, Александре? Нищо не ям. Какво правиш? Ми обаждам се по телефона, но никой не вдига. Но какво поднасяш към устата си? Слушалката е ми, телефонната слушалка. Не виждам. Не различавам. Мъгла. Никой не вдига. Интересно. Кой трябва да вдигне? Искам да разбера, що за идиотщина е тази картина. Две овце изчезнаха. Вълкът отнася и третата. А това гадно куче му помага. Наистина. Ама, какво става? Халюцинация ли е това? За Бога, махни я най-сетне. До кога ще я държиш? Не виждам. И картината не виждам. Защото гледаш с болното око. Гледай със здравото. Захлупила с длан здравото си. Око иска нещо да види. Не ме учи какво да правя с очите си. Не ме учи как да гледам. Свали си ръката от здравото око. Сега виждаш, нали? Не. За другото око не отговарям. Ей, Богу, не съм го докосвал. И с него ли не виждаш? Изобщо ли не виждаш? Трябва да отидеш на лекар. Всъщност, виждам по някакъв начин, но не зная. Може би, искам да разбера, не ми е много ясно. Даже никак не ми е ясно. Погледнете. Няма вече овце. Няма вълк, няма куче. Само овчаря седи и свири на кавала си. Сякаш нищо не се е случило. Що за овчар е този? Така ли се пази стадо? Ще ми се да му тресне един в мутратата да глътне кавала си. Преди малко ти не видя как този овчар, ако въобще е овчар, стана, разпери ръце и се поклони. Като че искаше да каже край на този фарс, бъдете снисходителни към изпълнителите. Що за овчар е той? Трябва веднага да се обадя. Никому няма да се обаждаш. Може да стане и по-лошо. Просто свали картината, вземи една ножица и я нарежи на парчета. Направи го ти! Аз няма да се докосна до нея. Няма да се докосна. Педро, защо ходиш на пръсти? Искам една бира, просто една бира да такова да си отворя. Не възразяваш, нали? Но защо пристъпваш така тайствено? Не знае. Куди като човек? Добре. Педро, върви. Не спирай. Искам да видя нещо. Нали беше тръгнал за бира? Хайде, върви. Ако искам, ще вървя. Моя работа е дали ще пия бира или не. Тя иска от тебе само да направиш няколко крачки. Не мога да направя и една крачка, ако ме зяпате така. Ето, искам да тръгна, но не мога. Александра, иди му донеси една бира. Нищо лошо няма да ти се случи. С удоволствие. Да не мислиш, че ме е страх. И ти вървиш на пръсти. Сред вас никой не може да остане, всички си. Ясно, че ще се побъркам. Това ми беше достатъчно. Просто исках някой да направи няколко крачки. Ти не се разхождаш с пудел, нали? С пудел? Откъде го измисли? След тебе върви едно оплашено хленчещо същество. То прилича на пудел. То е отчаяно. То се бори с последни сили да е близо до теб. С последни сили. Около мен няма нищо. Ето виж, абсолютно нищо. То трепери, когато говориш така. Само как трепери. И другите също треперят. Понеже до всеки от нас има по един смачкан, унизен и безсилен пудел. Престани! Никой от нас не е добре с нервите. И знаете ли кои са тези същества? Знаете ли? Не ги виждам и не искам да ги знам. Срещу нас има заговор. Някакви хора. Те говорят едно, а мислят друго. Те ни мразят. Оплашени са от нас.
Ние имаме четки бои и пространство. Достатъчно е да разберем истината и можем веднага да я пресъздадем. Сковават им се челюстите, когато си помислят за нашите възможности. Те пишат сценарии за нов свят, в който няма място за нас. Пишат го на тъмно. На ръцете им треперят. Задраскват и пак пишат. Задраскват и пак пишат. Задраскват, пишат. Трябва да се справят с нас. Защото или ние, или те. Няма средно положение. Няма място за всички. Тясно е. И може би ще ми смачкат. То нали ние сме смъртно уморени. Ние сме уморени и ръцете ни са в джобовете и всеки отнема въздуха на другия и си мисли, че ще се оправи сам. А силите ни изчезват и устните ни пресъхват. Ето, аз съм първата. Виждам и разбирам и зная, че не мога. А вече и не искам. Не искам. Ще отида в другата стая. Трябва да остана сама. Ако можеше някой да ми обясни. Значи си ме излъгал. За кое? Че си смазал пантите на тази врата. Трябваше ли да го направя? Обеща. Не съм обещавал. Закле се, че ще го направиш. Да се кълна за такова нещо. Да си отворим по една бира. Да не би скърцането да ти доставя удоволствие. Нищо не ми доставя удоволствие. Дори и скърцането. Дори. Да си отворим по една бира ли, що ли? Когато бях дете, баща ми беше направил една люлка на двора. Провесени въжета наклона на една черница. Люлеех се и въжетата скърцаха. Аз обичах това скърцане. Било е равномерно. Равномерно? Не съм забелязала. С други думи, колкото люлката отива напред, толкова се връща назад. Не говориш за живота, нали? Най-добре е да си отворим по една бира. Говоря за скърцането. Защото ми се стори, че намекваш... Нищо не намеквам. Исках да ти обясня по какви причини онова скърцане ти е харесвало повече от това. Аз не харесвах онова скърцане, понеже имало някакво си напред-назад. Нито съм го забелязала, нито ми е пукало от това движение. Напред-назад. Каква глупост. Аз обичах скърцането, защото то беше единствения звук сред тишината на градината. Ето за това. Не знаех. Аз лично не бих имал нищо против една бира. Отвори си, никой не ти пречи, по дяволи. Пречи ми това, че изобщо не мога да мръдна. Гипсирах се. Тази ужасна жена ме комплексира. Искам, ето, поне една стъпка. Не, сякаш съм залепнал на пода. Тя не искаше да комплексира никого. Като всяка лекомислена фантазьорка си въобразяваше, че вижда ситуацията в дълбочина. Искаше да намери някакъв смисъл, а вероятно смисълът е друга. Защо говориш за нея по такъв начин в минало време? Нали обяснявам това, което се случи? Еми прозря нещо. Тя надникна някъде. И това те озлоби. Тя ме оплаши. Аз не искам повече да ме плашат. Прозряла, надникнала. И какво толкова видя? Видя ни в действителност. Спудели, които ни се мутаят в краката. Имаш ли обяснение? Нямам обяснение за нещо, което може да бъде видяно в действителност. Тогава мълчи! Предполагам, че има нещо, което... И в този случай може би става дума за... Когато всичко е... Как да кажа... Тогава
Естествено едно да се опреличава с друго. По един начин погледнати, нещата изглеждат едни. Но по друг начин, други. Всичко е от повърхността. Там нещата са естествени. Лошото е, че няма. Как да се изразя? Няма... Да вземем за пример морето. Заставаш на брега и гледаш. Тук скоби искам да ти кажа, че не става дума за рутинни състояния. Не е достатъчно едно докосване. Да не говорим за липсата на всякаква необходимост. Сама разбираш, то вече е така банално. Защото тук пак опираме до това, че лошото е, че няма. Няма като как, върху какво, поради какво. Няма. Или да вземем друг пример. Посадила си едно цвете, поливаш го и в момента, в който го поливаш... Аз не говоря за твоята или моята презумпция. Това оставам на страна. Тук няма нищо общо, че ние се измъчваме. Майната му за нашето състояние. Ние може да изтърпим и повече. Но въпросът е, че няма. В това е целият проблем. Няма! И вината не е другаде. Какво би станало, ако си припомним цялата последователност? Дали ще бъдем доволни? Един ден звъни телефона, вдигам слушалката, оказва се грешка. Търсят някакъв непознат особено име. Ей, този дет се обажда, има особен глас. Глас като мишена. Знаеш какво е мишена? То си личи. Казвам му, че не съществува такова лице на този телефон. А като знаете, вика той, че не съществува такова лице, защо вдигате слушалката? И тогава разбрах, че всичко е изместено. Разбрах, че няма. Просто няма. Може би някога имало. Но сега няма. А може би никога да не е имало. Трябва да се примирим. Не казвам, че не бива да се бунтуваме. Ще се бунтуваме, естествено. Но трябва да се примирим. Едното не пречи на другото, когато и двете се правят едновременно. От чия име казваш всичко това? От своя. Лъжеш! Това са най-съкровените ми мисли. Нямаш право да се тикаш в съзнанието на другия. Да се тикам? Те какво толкова има в твоето съзнание? Каквото и да има. Всеки си е отделно, всеки си е сам за себе си. В други случаи, когато е полезен, но когато сме излишни, всички сме едно цяло. И тогава аз мога да говоря от твое име, даже е задължително. Аз съм отчаян. Защо се карате? Какво чак толкова каза той? Аз, например, откровенно, нищо не разбрах. Освен, че когато трябва да подадеш една бира на човека до теб, понеже той загива от жажда, ти се луташ някъде другаде. Уж защото искаш да разбереш големият смисъл. А големият смисъл не е в големите неща. Никога няма да нарисуваш пейзаж, ако не си загрижен за най-дребната тревичка. Големият смисъл. Великата идея, единствената истина, всеки гантомански представи за незначителни джуджета, национално спасение. Човекът ще пукне от жажда. Дай му една биричка, ако ти се вижда много, дай му една глътка и това е. Нищо повече не се иска от тебе. И гледаш, днес една бира, утре една бира и ето ти го националното спасение. Не говоря за моята бира, подяволите, даже вече не ви я искам. Пийте си я сами. Ако Еми не беше ме комплексирала по този идиотски и гаден начин, отдавна да съм си отишъл, не мога да ви търпя. Какво спечелихме, като бяхме по-отделно и всеки беше сам за себе си? Не се срамувам, че двамата с Еми сме едно цяло, въпреки тъпите ни конфликти. Като едно цяло сутрин ни буди хазайката да си иска найема. Като едно цяло седаме да пием кафе, ако предния ден сме намерили пари да си купим. Като едно цяло влизаме в банята, ако има вода. Като едно цяло не четем вестници, защото те са една парзалка и нищо повече. Като едно цяло ходихме по митинги и кръщяхме промяна, демокрация. А сега като едно цяло не ходим и като едно цяло се срамуваме, че пак се оставихме да ни излъжат. Като едно цяло вечер сядаме пред телевизора. Ако не са ни изключили тока, разбира се, и го оставяме да ни наблюдава. Нека тази глупава машинка си мисли, че ни съветва, че ни обработва, че ни контролира. Нека! Ние като едно цяло
и се хилим в екрана. А нощем, когато цялата тази безсмислица на денят отлети, заедно се хващаме да рисуваме пейзажи. Тогава истински се чувстваме едно цяло, понеже рисуваме върху едно платно, защото откъде пари за повече платна, нали? И защо трябва да рисуваме по-отделно, като представата за природата ни е една и желанието да я пресъздадем е еднакво и удлавани. Аз рисувам скалите, пропастите, буйните потоци, а тя рисува листата по дърветата и небето. Тя прекрасно рисува небето, сякаш го е виждала. Картините ни не са големи по размери. Големите картини гълтат много бои. Малки. Далеч по-малки от тази, която ви подариха колбасарите. Ето, че се отгипсира. Не. Как не, като вече ходиш? Какво значи това? Това не може да бъде. Вижте. Еми е в картината. Тя стои до овчаря. Как така? Откъде на къде? По какъв начин? Не е тя. Тя е. Халюцинираме, не е тя. Това е просто някаква фигура. Която сама се е нарисувала. И ако не е тя, защо трепериш като ухазваш? Ти да не бъде си спокоен. Изглежда толкова самотна, примирена, притворила очи. Дори бих казал, Господи. Загледана някъде далеч. Действителността. Каква действителност ти си полудял? Искаш да полудиш всички ни. Няма друга действителност, освен аз, ти, тук и сега. Уверен ли си? Не допускаш ли, че нашата действителност започва да се измества от друга действителност, която ти, аз, тук и сега нямат никакво място? Нали Еми говореше точно за това? Тя виждаше тези хора, които искат да ни унищожат, като ни натикат в тяхната картина. Искат да ни набутат в наивните си пейзажи, нескопосаните си сюжети, където щастлив овчар свири на кавал, щастлива мелодия и щастливо куче спи в краката му и щастливо овчици пипкат наоколо. Даже вълкът, който се подава зад храсте по-своему щастлив. И цялата тази идилия е с единствената цел да ни примами, да ни приспи, да притъпи сетивата ни. Усетят ли, че това не става? Те насила ни натикват в рамката като затвор. Кои са те? И за какво им е да се борят с нас? Каква опасност сме ние? С когото са хората на изкуството, с него и славата. Известността се цени повече от властта и парите. Галериите са претъпкани с портрети на незначителни крале, наживяли времето си благодарение на големите художници, които са ги рисували. Какво значение е, че си богат и има 100 колбасарници? Не те ли нарисува някой? Смятай, че течението на историята те е отнесло. А ние не щем да ги рисуваме. Не щем. И това ни личи. Течение. Не виждаш ли, че не полъхва? Въздухът е като желе. Животът се превърна в една боболечка, която безпомощно размахва крила. Това не пречи бутилките да се изпотрошат на пода. Аз можех да спася и вазата, но реакциите ми... Какво търсиш, Джована? Ножицата. Ще нарежа тази гадна картина на тънки ленти. Дали си го смяла? Какво ти става? Вътре е Еми, моята жена, твоята приятелка. Това е само рисунката, пако. Само рисунка. И тя ни е дадена, за да ни скъса нервите, да ни подлуди, да ни накара да се самоубием. А не допускаш ли обратното? Не допускаш ли, че там вътре, в рамката е живота? А ние сме рисунката. Ние сме някакъв недовършен етюд, скапана наброска, претенциозна абстракция. Ние сме... Ще си отворя на бира. Нищо няма да направи с ножицата, Джована. Трябва ни не ножица, да си напрегне мозъците. Нали непрекъснато правим това? Се си напрягаме мозъците, оглеждаме нещата по 100 пъти, разиграваме варианти години наред. О, ние сме велики стратези. А през това време какво?
Те ни натикват в тяхната картина, защото те нямат скрупули. Самочувствието им е наред и те действат без да им мигне окото. Но край! Край! Махай се с твоята ножица! Ти се махай! Няма да позволя да докосна жена ми! Ще я нарежа на идеални лентички, на съвсем тънички. Аз ще щупя тази бутилка и ще ти прережа гърлото. Отстъпи, Педро! Аз съм решена и ако се наложи, ще те наръгам корема. Само се приближи. Само посмей да се приближиш. И какво ще стане? Ти не ме познаваш. Да не би да вземеш да ми припомниш нещо. А защо не? Сигурен ли си? Не те съветвам да се приближаваш. Аз не си въртя главата, миличък. Няма начин да ме оставиш с едно око. И не е нужно да я въртиш. Аз ще ти припомня други работи. Други? Какви други работи си спомняш? Ти имаш памет за други работи. Горкичкият некадърник. Гъска проскувана. Сега ще видим кой е гъска проскувана! О! Пада ти се! Кръв? Заслужи си го! Ще ми стече кръвта? Лошо ми е! Не мога да гледам кръв! Дайте ми... Дайте ми една бира! Ето ти бинт! Бира! Бинт! Бира! Нищо ти няма! Удраскан си! Кръв? Изтича. Умирам. Бира. Добре. Стигнахме и до това. Може да отидем и по-далече. Ако изобщо има по-далече. Може да има. Може и да няма. Аз, ножицата, не съм очаквала. И изненадана не съм. Скърца. По друг начин. Скрибуца. Скрипти. Стърже. Ужасно стърже. Вече няма онези звуци. Не говорим нежно. Не шептим. Останал ни е само глас за крещене. Но той не може да бъде чут. Злобата го изнася в други частоти, които са недоловими за ухото, вероятно и за Бога. Надеждата. Разбира се. Разбира се, че я имам. Но държа и ножицата. А двете заедно? Не знам. Вече нищо не знам. Освен, че така не може. Може би, но не може. Вероятно, но не бива. Понякога си мисля, абсолютно е невъзможно. Би трябвало, но как? Би могло, но по какъв начин? Не, не, не е възможно с проста ножица да се нареже бъдещето на тънки ленти, нали? Особено ако тази картина е нашето бъдеще. Нито миналото, което я е нарисувало. Точно така. Точно така. Разбирам. Готова съм да приема всичко. Дори и неразбираемото. Слушахте «Въведение в тяхната картина» от Маргарит Минков. Редактор Яна Добрева. Участваха актьорите Емилия Гиргинова, Петя Миладинова, Емил Джамджиев, Александър Александров. Записа осъществи екип в състав Иван Николов
Орлин Котов, Димитър Василев, Силвия Гочева, Илия Атанасов. Музика – Сашо Младенов. Режисьор – Маргарит Минков.